Здравейте, приятели! Добре дошли отново в кулинарния канал без престилка, но с точилка. Днешното ми предложение е за много лесен за приготвяне, сочен, вкусен и не на последно място красив домашен кекс. Започвам с приготвянето на рецептата. В купа изсипвам 70 грама меко масло. Към него добавям щипка сол, 220 грама захар, както и 70 мл олио. Разбивам с миксера за кратко на ниска степен до хомогенна смес. Разбивах около 2 минути. Сега последователно добавям 3 яйца, като след всяко едно отново разбивам с миксера на ниска степен. Не е нужно дълго и продължително разбиване. Ето такава е гъстотата на сместа към момента. Сега добавям едно пакетче ванилена захар. Изсипвам и 150 мл прясно мляко. Ако желаете, може да го замените с портокалов сок или някаква друга течност. Но по мои наблюдения с прясно мляко се получава доста добър резултат. Отново разбивам с миксера за кратко на ниска степен. Ще видите, че кексовата смес ще започне да изглежда леко като пресечена, но това не бива да ви притеснява, защото след това, когато добавим брашното, консистенцията ще стане отново гладка. Към тази смес на два пъти добавям и 200 грама брашно, което пресявам. Разбърквам и отново разбивам с миксера за кратко. Към втората част от брашното добавям и едно пакетче бак пулвер от 10 грама. Не е необходимо продължително разбиване. Когато се разтвори брашното, сместа е готова. Ето как изглежда. Това е гъстотата. Сравнително гъсто кексово тесто, което оставя трайни следи, когато вдигам така с лопатката. Сега тази смес разделям приблизително на две равни части. Междувременно съм включила фурната вече да загрява на 180 градуса. Включен горен и долен реотан, без вентилатор, средно ниво на решетката. Към едната половина от сместа добавям 20 грама брашно. Разбърквам леко и разбивам отново с миксера. А към другата пресявам 20 грама какао. Разбърквам с шпатула. Също така може да разбиете отново с миксер на ниска степен до хомогенна смес. Целта е двете смеси, които получавам, бялата и кафявата, да бъдат с еднаква гъстота, за да може да се получат хубави шарки в самия кекс. Тъй като ако добавите само какао в едната половина, сместа става малко по-гъста, какаото тежи и обикновено шарките падат на дъното на кекса, след като се изпече. Двете смеси вече са напълно готови. Формата за кекс, която ще използвам днес, е ето тази. Размерите, измерени в основата, са 23 см на 9 см. Заслала съм с хартия за печене, която предварително съм намачкала. Получава се доста добре така, кекса не залепва. Ако не използвате хартия, може да намажете дъното и стените с мазнина, олио или масло. Отгоре да порусите брашно, за да не залепва кекса след като се изпече. И така започвам да прехвърлям сместа във формата за печене. Може да правите каквито шарки пожелаете.
Аз ви предлагам следния вариант. По една лъжица от бялата и кафявата смес слагате в центъра на формата. Разбира се, може да си направите и различни шарки. Може да слагате един цял пласт от бялото тесто, кексово, отгоре един цял кафяв пласт. Може на места бяло, на места кафяво. Може и да не отцветявате част от кексовата смес с какао. Ако искате, може да е само бял кекса, като на места слагате настърган шоколад или какао, което да бъде пресято. Също се получават интересни форми. Всичко е въпрос на избор и на предпочитания. От време на време може леко ето така да разпределяте сместа по дъното, за да се разпредели равномерно. Може да сложите кекса да се пече и по този начин, а може по желание и съвсем леко да направите отгоре някакви по-различни шарки, за да стане по-интересен. Отново разпределям във формата и слагам кекса да се пече във вече загрятата фурна, както ви казах, на 180 градуса. Пека до готовност, която проверявам с дървена клечка, която трябва да излиза напълно суха, без остатъци от мокро тесто. Кексът е готов. При мен времето за печене беше точно 55 минути на 180 градуса. Разбира се, вие наблюдавайте по вашата фурна. Може да покриете с алуминиево фолио в края на печенето, за да не се препича твърде много отгоре. Както виждате, бухнал е добре, уха е много хубаво, красив е. По желание може да поръсте отгоре с пудра захар, но дори да не го направите, е достатъчно красив. И както ви казах, готовността може да проверявате с дървена клечка, която трябва да излиза напълно суха, без остатъци от мокро тесто. Сега много лесно ще извадя кекса с помощта на хартията. Изчаквам малко да поизстине и ще го разрежа, за да ви го покажа и отвътре. Кексът се получава много сочен и много мек и пухкав, може да видите. Душичка. Ето, погледнете и отвътре. Красота! Много хубави шарки. Препоръчвам ви този метод за разпределяне на кексовата смес в тавата за кекс. Виждате, много интересни се получават шарките, красиви. Можем да наречем този кекс мраморен или дори кекс зебра. Много е сочен, мек, добре изпечен, пухнал, уха е прекрасно. Препоръчвам ви от сърце тази рецепта. Ще се радвам да си я приготвите вкъщи. Както виждате, шарките са много красиви. Всяко парче си има своя собствена и уникална шарка. Разчупвам. Получава се много сочен, пухкав, ароматен и не на последно място много красив. Зарадвайте семейството, близките си или вашите гости с този прекрасен кекс. Сполучлива рецепта, поредна такава. В канала има и други рецепти за кексове, които може да опитате, но разбира се, ви препоръчвам и тази. Ще очаквам да споделите отзиви в коментар, когато го приготвите. Чао и до нови срещи!